Терените в този район са известни с това, че задържат дивеч. Причината за това е подхранването, нивите от Царевица и не на последно място самото географско разположение. Дружинката от село Розово проведе поредния излет за диви прасета, но избраният терен бе по-голям като площ и завардването му не бе никак лесно. Настроението, въпреки студа, който вледени страната от няколко дни, бе приповдигнато и позитивно. Добре дошли, ще присъствате на лов, ще изберете група, две групи ще ловуваме с две бележки за дива свиня днеска. И ще попълним бележките, след което ще направим инструктаж и ще излезем на лов. И каквото покаже. Да, наистина е така. Най-вече ви пожелавам слука. А искам да те попитам, просто това си един резонен въпрос. До момента колко прасета имате отстранени? Като цяло дружинката има две прасета отстранени до момента. И изтървани много. Еми, все пак имате слука? Да, има слука, да. А относно хищника? Хищници също. Имаме около 8 хищника. Отстранени най-вече лисици при нас. Тук при вас чакали няма, да? Чакалите са рядкост. Има, но са рядкост. А за вълците вече станаха доста популярни. На високото наследи, виждаме ги наследи, обаче няма като цяло, не сме срещали вълка. А нещо поражение по дивича? Не, нямаме. Колко човека в момента, по принцип, колко човека ловят тук в тази вашата дружинка? 40 човека, 42 човека сме с новопретите като дружинка Розово. 42, но поне 20 човека с гости на бележка, между 15 и 20 човека събират на бележка. Това значи две бележки, около 30 човека се събират. Благодаря ти много, пожелавам ти да слука. Понякога, въпреки добрата организация и упоритостта на всички участници в излета, дивеча успява да се измъкне и да покаже, че в това хоби и двете страни са с равни шансове. Опита и стажа никога не са гаранция, че късмета ще бъде ръка за ръка с теб. Ти се явяваш днес ръководител на групата. Да, днес е моята чест от 2-3 седмици насам. Ловуваме само на дива свиня и хищници. Сега ще направим организация да видим кой ще нареди гостите. Стреля са колеги само по ясна видима цел. Дива свиня и хищници. Ще направим, за един я мислим, три гонки. Ще покажат кучетата до кога може да стигнем. Надявам се има животни в Розово дива свиня. Надявам се да имаме днеска сука. Благодарим на вас за съдействието и поканата. Ми направи тук инструктажа на колегите, да отидем да почваме там поси и постове. Колеги, с пушките, с калафите, на посията, стреля се с бренеке, всички да сте с отразителни жилетки и шапки. Пожелавам на всички вас на сука. В рамките на деня се проведоха три гонки. А какво се случи в самия край на излета? И как понякога в последните секунди нещата се променят и не на последно място? Какво обобщение си направи дружинката от село Розово, гледайте скоро в програмата на Хоби ТВ.